Când otvoarele prozorții și rog otvoarele prozorții. Undeva de minus 11 grade. Ралия се прибрахме, за нас приключи днес деня на ски и прибрахме се половин час, 40 минути преди да приключат лифтовете, тъй като не стана студено. Макар че да не чак толкова слънце имахме цял ден, температурите са най-вероятно минус 10 градуса там някъде и сега сме обратно в горещата вана навън. От изключително студено на изключително топло, което е страхотно удоволствие и после отново навън на разходка до магазина. И така, на много части сме днес, с 5-6 layers, пуловери, въобще трябва да почнем сега да разобличаме, за да влезем в горещата вана. И сега е почти 3 часа. 3:30 затварят ски влеговете, сега да едете ли без 10 някъде там. Слънцето се скри само преди час и на нас не става много студено. И така. Но много се забавлявахме, нали, Яй?
Тя малко се оплаква, че е било скучно, иска още на ски училище. Искаш на ски училище, не мам? Запалихме си камината. Колко лесно. Само клик за камина и си готов. Искате ли да ви покажа какво още ми харесва? Което установихме, че... Значи само да виждам, че през камерата много не виждам. Че от тук можеш да регулираш светлината. Колко да ти свети. И тук вече се регулира самата светлина. Това ми харесва също много. По същия начин и другите лампи. Тези лампи. Какво става навън? Видяхме хора, които карат колела. Видяхме зимни колички с бебета и деца. Те ги слагат в такива колички с големи колела и натрупват по няколко деца и така ги превозват. Видяхме шини, там е ски училището. Яй, какво има тук? Тук не знам какво има. Имаме пъзел. Ние, защото сега сме сами, това сигурно е гестбук. Какво ще правим, мамо? Това какво е? О-ля-ля! Гледай какви екстри имаме тук. Яй, какво ще правим? Отиваме на The Hot Tub? Затрябва ни много е красиво. Обичам думите. Като виж тази, виж много е красива. Хайде, искам да намеря добра снимка. Сега ще си направим, ще си сложим чай. Ами дай да направя тези дракони, не са като... Дракони? Дракони не правиха като... Те са едни лоши животни. Те имат емоции, като малко като нас. Те могат да говорят, те могат да седнат така, така. Те могат да направят така, така. Малко са като хора. Добре. И на теб това ти харесвам, защото имат много хора. И те имат емоции, като виж тази, виж колко... Вау! Чакай, не мога да фокусирам. Да, много ми харесват тези книги. Това е втората, това е първата. И по много различни като видби, да. Аз започнах да се размразявам. Я, искаш да направим The Hot Tub? Хайде, мамо. Come on, let's go. Сега ще видим само да я направим. Опа, погледам. Опси. Погледам и въздуха. Аците вече са приключили. На моето дете му дадоха карта, на която са описани нещата, които като умение трябва да имаш по различните писти и какво тя е покрила, която може да е много полезна. Аз ще я публикувам в Инстаграм. Има още 10 минути преди да затворят си погледа. Това са последните. Тази сутрин нямаше облаци, успяхме да видим планината. Пълни и блясък. Последно започваме нагоре. Когато Рад беше на това ски училище и казахме, че има, че е веган и никакви животински продукти, включително сирена. И тогава, когато тя е била на The Food Court, се очудила как може от толкова много хиляди, на нея са видяли много избори, тя да има само два избора. Един е бил путин, което е пържени картофи, заляти с нещо, което е замесител сигурно на сирене, а другото е хамбургер, направен от бин, пате с бин. И тя си е взела хамбургер с пате от бинс, но искам да кажа, че винаги, ако искате да подобрите нещата, тъй като е, за някой може да това да е проблематично, когато си на по, не казвам добре, труден начин на живот, на по-нестандартни
по-нестандартен начин на живот. Имаш собствените критерии, не само за храна, за нещата, които правиш, но храната е основна. Винаги има начин как да подобриш и да заместиш. Примерно, вкъщи не се сервират сокове на кутии. Сервира се, примерно, изворна вода или инфюзнати води с плодове, малина с мента. Тиквичка, щях да кажа, краставичка с лимон. Има толкова комбинации, които може да гугълнете. Също вместо джанк чипс на децата могат да се направят тортили от семена, които да се овкусят с авокадо дипове или въобще с дипове, които децата обичат. Към прясно и свежите плодове, нарязани или вече краставичка, ще сега да кажа тиквичка, но краставичка. Винаги могат да се... Да, ти обичаш краставичка. Краставица, домат, моркови. Всичко това може да се... да се приготвят на дипове и могат да се нарязани за децата. Нарязани като за децата, зеленчуци. И дори за по-маничките дечица. Сега ще приготвяме неща, които имаме остатъци. Нямате на идея колко много неща могат да се направят с остатъци. Цъкнем и тази лампа. И тази навън. Секунда, само да цъкнем всички лампи. Много, много набързо ще се случи вечерята. Ще си отрежем цитрус. Искам да ви покажа още нещо, как килимите са такива, които можеш да влезеш с ски обувки. И пода е конък. Тъй като е удобно. Това ми прави впечатление. Чай от лайка и зелен чай с чай тулси. И плодове.